Млад ли си? Това ти на колко си има? На 20. Ама ти скоро ще ме настигнеш. Няма скоро. 10 години. С 10 Сега искаш да ми кажеш, че съм пенсионер ли? Не бе, млад си бе човек. Чакай, защо ми говориш така сега грубо? Аз на теб не ти говоря така. Навиняваш му. Получавам бодежи в сърцето от теб. Лашкай Тане от нашите. Да не си обработваш снимките, Цветане. Не ти личат човек, честно. Марийски праща тук някакви чукове. Николайски, брат. Той е дявол, какво му го праща това ангелското? То не му отива. Как така не ми отива? Ти си... Тански! Брат, като гъби никна тия не мога да такова. Сега спи до 3. Тия никнат като гъби, бе, брат. Тия отлици, бе. Как, бе? Защо, бе? Мамка му, защо, бе? Не бой, бе, 3 Докторе, мама! Нямаме ли 3 рози, бе? 3 рози нямаме ли тук? Бедни ли са, бе? Чакай да си... Да, да спортуваш и да се храниш добре е много важно, така че Цветански, мерси. Това оказва голямо влияние. Ако ти си бил спортист, Никола, благодаря душа, и се храниш добре, промяната идва отвътре навън. Така че, може би от това. Нека съм нацепена батка, бе. Обаче... Не, наистина. Значи, аз бях много добре, докато не се ожених. След като се ожених, живота ми тръгна рязко надава. То? Много стрес вкарват жените. Много стрес. Дайте ни една ръкавица. Браво, бе, майка. Браво, бе, майка. Никола, мерси. Имаме ръкавица и спи. Мама! Чакай. И благодаря на всички, които подкрепиха моят син световен шампион за 3-ти път. По какво? Какво спортува той? Цветански? Благодаря, Никола. Благодаря, Мале. Мале, какво става, бе? Може би ние трябваше планички да пращаме. Добре, водим. Добре сме. Така. Пауърлифтинг. Какво е това? Хора, някой знае ли какво е пауърлифтинг? Това ще е нещо за избелване на зъбите. А знаете ли, че има сега един нов спорт вкаран в България, деца тия слеп... Шамарите? Шамарите, да. Аз сега на сайт, дето ходих, точно тогава беше първото. Алекс, мерси. Това е спорт, бе. Какъв спорт е, човек, да седиш... Бокса какъв спорт е? Същата работа. Не, там е кардио, смисъл, има... Цветански, благодаря душа. Какво има? Примерно 3 минути, скачаш, правиш някакви движения, изпотяваш се, правиш... Тук е 5 секунди, като ти лашни един шамар и си долу. Цветански, мерси. Това е само седиш човек. Чакай малко, бе, брат, какви са тия папагали от среща? Откъде? Водак. Тие никнат като гъби, откъде никнат като гъби, брат? Откъде никнат? Цветански, мерси. За пауърлифтинг, какво означава наистина? Не мога, брат. Това е за избелване на зъби, бе. Слап-нап там. Кисен слап? Слап. Шамар. Тако на английски, разбираш ли? Алекс, мерси, чаткаш ли? Да, аз ти отговорих. Кисен или слап? Избери, кой от двете искаш? Айде сяпа. Ама от кой това? От кой шамар? От кой целувка? Ти на мен шамар, аз на теб целувка. Има ли изделка? Не, ще не ударят мамка му. Папи